Второ, трябва да изтанцуваш танц със всеки един... Ма не ми. С няколко от мъжете в тази зала. След което едва, след което партито може да продължи, аз отивам да направя онова, за което съм учил. Ще режа торта. Който не имаше за бицепса? Точно, ти така ли тренираш за бицепса, приятели? Сега, мили приятели, и вие от зарубежието, айде сега елате в тази страна, нали тук е най-добре, Кико? Средата. Средата. Е, средата е комната.